Васил Божков Черепа. От магурата до милиардер. Васил Божков беше под светлините на прожекторите през последните години. Името му шества по вестници и медии от началото на 90-те години до днес. За него се пише и говори много. Говори се, че има свои хора във всяко правителство на прехода и заради него са променени закони. Известен е като хазартен бос, застраховател, строителен предприемач, играч на покер, колекционер, математик, футболен бос. Във вътрешна кореспонденция на Държавния департамент на САЩ е наречен най-печално известният гангстер на България, разкрил Wikileaks. Васил Божков е роден през 1956 година във Велинград. Живее в София от 1978 година, завършил е Националната математическа гимназия, сега Национална природоматематическа гимназия в София. Има две висши специалности – приложна математика от Софийския университет и икономика на труда от УНСС. В едно от интервютата, които е давал пред BTV през 2007 година, на въпроса за първия милион отговаря: първият милион, аз съм почнал бавно и постепенно, кой ме познаваше. 1990 година почнах с малък бизнес, купувах, продавах, създадох обменни бюра, вече ги няма. Създадох бингозали, вече ги няма, участвах в хазарта, вече не участвам, бизнесът е динамичен и се развива. Човек трябва да отива на различни нива. С днешна дата Божков е обект на издирване от страна на прокуратурата с европейска заповед за арест по 7 обвинения, основно за укриване на данъци. Вероятно действията на прокуратурата са свързани с бизнеса на Божков с лотариите. През последните 5 години силен разцвет изживяват двете частни лотарии, в които бизнесменът е мажоритарен акционер, Националната лотария и Лотария България, които общо имат пазарен дял над 90%. Думите на Васил Божков: явно този път са решили да ме премахнат и няма да се върна, не е безопасно за мен, казани по телефона от неизвестна близка страна, са епитафия на бизнеса на може би най-силния сред олигарсите в България. Той няма да възстанови предишното си положение и влияние, дори и след години да спечели дела по всички обвинения срещу него. Соченият за най-богат българин, чието състояние се изчислява на стойност 3 милиарда лева, изведнъж се оказа издирван с европейска заповед за арест. Неяснотите за размера на притежаваните от него активи и капитали подсказват особения характер на бизнеса му. Името му се среща като собственик в десетки дружества с най-различен предмет на дейност. А в много други само се предполага, че той е реалният собственик чрез офшорни фирми. Наричан хазартен бос номер 1, гангстер, известен с прякора си черепа, Васил Божков за пръв път се сблъсква челно с прокуратурата. Без да посочва нещо конкретно, главният прокурор Гешев обяви, че Божков е ръководил престъпна група, изнудвал, предлагал подкуп, подтиквал към престъпление служебно лице. Гешев започна демонстративни и спорни акции още в първия месец на мандата си. Дали те ще останат само показни и с лошо скалъпени обвинения, ще се видите първа в съда. Най-напред съдружниците на Божков в Еврофутбол братя Найданови го обвиниха, че е ощетил държавата с над 200 милиона. Божков отвърна, че плаща точно според закона и ще се брани в съда. Братя Найданови заявиха още, че той ги е рекетирал и заплашвал със смърт. 2016 година ние направихме една фирма, 100% наша, FBET ООД. И подадохме документи, за да си извадиме лиценз за онлайн залагания. Да. Бяхме извикани от Васил Божков и каза: това няма да стане, момчета. Вие си мислите, че ще ви даде някой лиценз? Няма. Или ме пускате вътре във фирмата, или... Прокурорът Гешев обяви, че неплатените данъци са над 550 милиона лева. Въпреки че е наричан гангстер, Васил Божков е пресметлив и проницателен бизнесмен. През 80-те години, в последното десетилетие на социализма,
Бошков участва в търговия с валута на тогавашната Софийска борса край Сладкарница, Магура, широк черен пазар по онова време, свързан с валутните магазини Куреком. Началото на бизнеса. Кой превърна лотарийния бизнес на Васил Бошков в фрапантен? Още през 1990 той започва да развива, вече официално, валутната търговия и отваря свой чейндж бюра. И много бързо се ориентира към хазарта. Това е най-бързо оборотният и с висока норма на печалба бизнес, което Бошков е осъзнал пръв от всички. Освен това, хазартът е класически инструмент за пране на пари. От какъвто по време на прехода имат нужда много бизнесмени. Представите, че всеки поедър бизнесмен у нас е назначен милионер, на когото са дадени едни пари, украдени от бившата социалистическа държава, са наивни по отношение на Бошков. Първите години на прехода са като в поговорката за лов на риба в мътна вода. Първият милион, мултигруп и СИК, Бошков започва с бинго зали и казина още от 1990 година. Става съдружник във фирма, притежаваща казина, спокойния вече основател на групировката Мултигруп Илия Павлов и с Младен Михалев Маджо, един от босовете на силовата групировка СИК, най-голяма по онова време. До края на 90-те години Бошков вече е мултимилионер. Интересът му извън хазарта се насочва към силно печеливши бизнеси като безмитна търговия, придобива фирма, която притежава най-много безмитни магазини, изкупува приватизационен фонд, притежаващ фирми за паностроителство и поддръжка. Притежава хотели, фирми в туристическия бизнес, част от фирмите са обединени в Нове холдинг. Името идва от древния гримски град Нове край Свищов. Хазартът се развива бурно с идването на демокрацията, но и години наред остава най-слабо регулираният бранш. Казина и бингозали има буквално навсякъде, без ограничения. Хазартни игри се рекламират по телевизия, въпреки че не е позволено от закона. Лотариите на Бошков, за които в парламента вече гласуваха на първо четене да се оставят като монопол само на държавата, допринасят за финансовия комфорт на приближената до властите Нова телевизия. През 1994 година, когато БНБ раздава масово лицензи за банки, Васил Бошков основава Българска търговско-индустриална банка, която само след две години се слива с кредитна банка на Мултигруп, а през 1999 година губи лиценза си заради задължения, притежаването на фирма за спортни залози, заедно с притежаването на футболен клуб, чието мачове участват в залозите, е много примамлив бизнес. Затова през 1993 година Бошков създава фирмата Еврофутбол, която е основната фирма за спортни залози у нас години наред. Бошков разбира монополното си положение и търси съдружници, за да не се фокусират само върху него. Така през 2002 година в Еврофутбол негов съдружник става гръцкият милиардер Сократис Кокалис. Към 2006 година Бошков има дялово участие в Беолинс, застрахователна компания, наследила структурите на групировката СИК. Говори се и за негово дялово участие в други застрахователни компании. Футболният бос Васил Бошков има афинитет към спорта не само чрез фирмите си за залагания. Той е член на управителния съвет на Левски през 90-те години, когато Томас Лъвчис е президент на клуба. През декември 1999 година купуват СКА от Любослав Пенев и го управлява до декември 2006 година. Отборът печели две титли през 2002 и 2004 година. Най-големият успех на ЦСКА по негово време е победата над Ливърпул на Анфилд с 1-0 и отстраняването на Байер Леверкузен. През 2006 година Бошков първо обявява, че ще ограничи финансирането на отбора и през следващия сезон ЦСКА няма да се бори за титлата, а след това в края на годината продава акциите си на индийския милиардер и тогавашен собственик на Кремиковци Прамоте Митал. През борсата Бошков успява да купи бившия приватизационен фонд Холдинг Пътища, чрез който става собственик на голяма част от регионалните държавни пътностроителни фирми.
Така навлиза в пътното строителство в началото на века. Компанията му печели редовно поръчки, участва в строителството на магистрали. Извива ръцете на държавата с искане за още пари при изграждането на един от участъците на магистрала Тракия. Обявява дружеството в фалит, след като не ги получава. В крайна сметка допълнителното финансиране е осигурено, а магистралата завършена. И до ден днешен фирми, свързвани с него, работят в железопътното строителство, бизнес, от който никога не е излизал. Бошков като колекционер. Колекцията му от антики е забележителна, оценява се на стотици милиони. През 2004 година създава фондация Тракия, в която са включени учени, сред които Иван Маразов. Включително и в Брюксел по случай влизането на България в Европейския съюз. Преди години Васил Бошков закупи сградата на телефонната палата в центъра на София, като амбицията му бе да я превърне в музей. За тази колекция, събрана за десетина години, Бошков обяснява в интервю пред Труд: купувам от хора, които купуват от иманяри. Богати хора не могат да съберат с десетилетия дори половината на такава колекция. Според закона купуването на антики не е престъпление, но продаването е. Но никой не притесни Бошков с въпроси. Колекцията му е каталогизирана, за нея е създадена фондация Тракия с шеф, бивш служител на ЦС, който на времето е преследвал и манярите. Най-ценното от колекцията е излагано и в Националния исторически музей. Бившият директор на музея Божидар Димитров обясняваше, че всичко е законно, с доказан произход. През октомври 2009 година Конституционният съд със свое решение на практика узакони колекцията на Бошков. Със 7 на 5 глас съдиите отхвърлиха текст в Закона за културното наследство, според който притежателят трябва да доказва произхода на антиките си. След решението притежателите ще могат да доказват правото си на собственост не само с официален документ и да се позовават на 5-годишна придобивна давност. Бошков е бил председател на федерациите по шах и по спортна стрелба. Бил е близък с президента Първанов, появявали са се на събития заедно. Покойният писател Христо Калчев нарича в едно интервю Първанов конференция на черепа по повод връчването на награди за спортист на годината. Самият Бошков много добре знае как работи системата, която го изведе на върха. Явно този път твърдо са решили да ме премахнат. Можеха да кажат човешки и да им дам бизнеса и да не се занимавам повече с бизнес. 30 години не са малко, коментира той. Следователно Васил Бошков е пожертван с цел да се натрупа доверие пред държавните управления и секретните служби на Запада, но голямото положение, което от свое име той съставляваше, ще си остане непипнато, с цел да не се карат българските властници и чиновници помежду си. Въобще театърът е по претекст от фамозно стихотворение на поета Никола Вапцаров «Аз паднах». Друг ще ме смени и толкова. Какво тук значи някаква си персона?